Добър вечер на всички. Казвам се Георги Симеонов и съм представител на едно сдружение от град Пазарджик, Център за устойчивост и икономическо развитие. Днес искам да представя на вашето внимание един проект, който се финансира по програма Интеррек Европа. Предполагам, сте чували за тази програма, която стартира 2014 година. Съвсем накратко тук споменавам някои неща, които са важни за програмата. Искам да ги спомена, понеже за вас сигурно ще представлява интерес и в момента се водят разговори между Европейската комисия, между страните членки на Европейския съюз, как тази програма да бъде продължена и най-вероятно скоро време ще бъде обявено, че от следващия програмен период 2021-2027 ще има Интеррек Европа, втора част. Общата цел на програмата беше да се подобрят изпълнението на политики и програми на регионално равнище по конкретна цел инвестиции за растеж и работни места. Или казано с по-простички думи, идеята беше да се споделят добри практики от различни европейски региони към други такива европейски региони, които са по-слабо развити, и това споделяне на добри практики да доведе до разработването на местни и регионални политики в конкретни области. Имаше 4 приоритетни оси на програмата: научно-изследователска дейност и технологично развитие и иновации, конкурентоспособност на малки и средни предприятия, приоритетна ос 3 нисковъглеродна икономика, където бяха реализирани така доста проекти в областта на устойчивата енергетика и възобновяемите енергийни източници, и приоритетна ос 4, където попада и нашия проект GPP Stream, околна среда и ресурсна ефективност, където идеята на тези проекти беше да се стимулират политики, целящи опазването на околната среда. Конкретно за проекта GPP Stream, това е игра на думи. GPP от Green Public Procurement или зелени обществени поръчки на български език. Определението, съвсем така едно елементарно определение съм дал тук за зелени обществени поръчки. Това са всъщност такива обществени поръчки, които когато една организация избере публична, тук е много важно да отбележим публична организация, избере да закупува стоки, услуги и строителни дейности, които са екологично чисти. Тоест, какво означава това? Да се заложи критерии не само най-ниска цена в една обществена поръчка, а и критерии, който има за цел да щади околната среда. Основни предимства на този инструмент, които са, примерно, този инструмент може да доведе до устойчиво потребление и производство в Европейската общност. Този вид инструмент също представлява силен стимул за екоинновации. Нали? Той стимулира фирми, които са на пазара, които произвеждат еко решения, да навлизат по-така мащабно на пазара, и също така може да бъде защитен механизъм на пазара, един вид за конкурентоспособност. Тук на вашето внимание представям една интересна карта. Тя е в резултат на едно изследване, което е проведено преди около 7-8 години, може би доста отдавна, но за съжаление и в момента нямаме голяма разлика в тези проценти. Сега ще обясня за картата. Както забелязвате, северо-западна Европа е тъмно-зелена и придвижвайки се, нали, надолу и на юг, нали, на изток и на юг, цветът става малко по-светъл, светло-зелен, и вече там, където са държави като Гърция, България, Румъния, цветът е доста светъл. Това означава, че процентът на този вид обществени поръчки преди около 6-7 години е бил твърде нисък в нашия регион, тук в Югоизточна Европа, може би под 5%, и съответно в страни като тези, които са от северо-запада, е бил наистина висок, над 80%. Сега променили се малко нещата, но не
значително. В България някъде около 20% в момента са обществените поръчки, които залагат еко-критерии. Вече конкретно за проект GPP Stream, типичен проект по програма Интеррек Европа, 2 фази. Всеки един проект в тази програма се реализира под формата на 2 различни фази. Първата фаза е така по-интензивна на обмяна на добри практики между партньорите и тя трябва да доведе до разработването на план за действие, както казват Action Plan. И втората фаза представлява реализирането на този Action Plan, на мерките, които са набелязани в плана за действие. Партньорството в проекта, организации от цяла Европа, силно участие имаме тук от българска страна в лицето на колегите от община Габрово. Също така нашето сдружение от Пазарджик участва като партньор. От община Габрово дойдоха някои доста интересни и добри практики, които те са се сблъсквали реално с тях, разказаха пред колегите от другите държави. За съжаление, събитието, което трябваше да се организира тук в България, в град Габрово, беше планирано за месец март 2020 година, но всички знаем какво се случи тогава и съответно преминахме в онлайн режим. Политиката, която конкретно нашето сдружение се водеше още от самото начало на проекта, беше регионалния план за развитие на Южен централен район 2014-2020 година с подкрепата, разбира се, на Министерството за регионално развитие и благоустройство. Целевата група бяха администрациите от Южен централен район, но тук са 5 областни администрации, 58 общински администрации. Естествено, че сдружение като нашето, което е сравнително малка организация, няма как да работи с всяка една отделна администрация, така че бяхме посъветвани от ръководния орган на програмата и от Министерството на регионалното развитие да работим предимно с администрациите от област Пазарджик. Другите политики, които засегнахме по време на нашата работа, бяха така наречените програми за устойчиво енергийно развитие, които общините трябва да разработват съгласно Закона за енергийна ефективност и Закона за енергията от възобновяеми източници. Първа фаза премина. По време на нея бяха организирани така работни срещи с представители на администрациите, с други заинтересовани лица от НПО сектора, от гражданските организации. 4 работни срещи в град Пазарджик, на които бяха разисквани предимно теми, свързани с опазване на околната среда, как зелените обществени поръчки като инструмент може да бъдат заложени в тези програми, които общинските администрации трябва да разработват. Също така бяха разработени някои конкретни ръководства, които да послужат на общинските администрации. Също така бяха идентифицирани 50 добри практики от различни европейски региони в прилагането на този вид инструмент на местно равнище. Всички тези документи са качени на сайта на проекта, налични са на английски и на български език за администрациите, които имат интерес. Насоки също така интересен документ, който участва активно община Габрово при разработката му с конкретни предложения, насоки към публичните органи как да организират този вид дейност в 10 различни продуктови категории, насоки за организиране на зелените обществени поръчки в тези различни 10 сектора и продуктови категории, разработване на инструмент за оценка и интегриране на този вид инструмент в стратегическите документи. Беше разработен стъпка по стъпка как примерно, публична организация може да интегрира тези зелени обществени поръчки в своите стратегически документи, които така или иначе те трябва да разработват. Дейности по международни дейности, както казах преди 2020 година, доста
Имахме и в различни държави от Европа, където партньорите споделиха добри практики. Втора фаза вече премина след като всяка една организация разработи свой план за зелени обществени поръчки. Нещо интересно, оказа се, че община Габрово, например, е може би единствената община в България, която има такъв екшън план, който цели да стимулира по-мащабното разгръщане на зелените обществени поръчки на местно равнище. Ние разработихме такъв план също за нашия регион, за Пазарджишкия регион, където заложихме 3 конкретни дейности, които да изпълним в преследващите 2 години. Една от дейностите беше организиране на обучителни семинари с нашите администрации, които са там в региона. Бяха проведени вече няколко такива обучителни семинари, където предимно трябваше да запознаем колегите от общинските администрации с продуктите, които бяха произведени по време на проекта. Също така учредяване на регионален офис за околна среда. Идеята беше на този офис, който така или иначе имаме изграден капацитет от нашата организация за създаване на програми за енергийна ефективност, на програми за възобновяеми енергийни източници. Идеята беше да помагаме на общинските администрации да актуализират своите програми и там, където липсват, да ги създават изцяло наново. И съответно в тези програми да бъде заложен по някакъв начин и концепцията за по-мащабно разгръщане на обществените поръчки, които имат този екологичен критерий в себе си. Третата мярка, която предвиждахме за изпълнение, е организиране така на по-мащабни събития, на нещо като сегашната конференция, която организира АБА, но така насочена с тема зелени обществени поръчки. Липсват такива събития в нашата страна. Оказва се, че в някои държави има така доста големи форуми, доста големи конференции, които са изключително насочени само към тази, конкретно към тази тема. В България липсват. Може би трудно е да се организира конкретно по темата, затова може би ще използваме такива форуми, каквито организира и Асоциацията на българските енергийни агенции, където да даваме глас за това, за тази тема. Все още се работи по проекта, предстои около 1 година до неговия завършик. Надявам се, въпреки трудностите, които срещаме с COVID мерките, полека-лека да реализираме дейностите до края на проекта и така с доста силната подкрепа и на колегите от Габрово да реализираме финалните събития по проекта. Оставам на разположение, ако има някакъв коментар или някакъв интерес, особено от публичните администрации по тази тема. Ще се радвам по някакъв начин да съдействаме. Благодаря за вниманието.